Времето отлита неумолимо. Безмилостни се оказват опитите ни да го изпреварим или превъзмогнем. Но необходимо ли е? Макар да не можем категорично да определим началната дата на изграждането на часовниковата кула във Възрожденска Оряховица, уповавайки се на наличните приписки и разчитането на надписи от паметници на културата, безспорно е нейното съществуване, отнесено именно за този период от развитието на града ни. Най-ранните сведения за съществуването на градския часовник получаваме от приписка на венециански търговец, датирана от 1782 година, в която е упоменато, че е бил снабден с чан и часовников механизъм. Още изворов материал, помагащ ни да определим датата на изграждането на часовниковата кула, откриваме в наличните сведения от началото на 19 век. Благодарение на запазената кореспонденция между ръководителя на катедра астрономия към Софийския университет Божидар Савов и тогавашния екип на Горнооряховския исторически музей в лицето на уредника Мария Шалаверова, се запълват част от неизяснените моменти около появата на часовниковата кула. Разчетено е арабско писмо върху каменна плоча, вградена в часовниковата кула на Габрово, в която е отбелязана годината 1814 като предполагаема за изграждането на часовниковата кула. В него се съобщава следното. В Търново влезе един благодетел. Освен часовника в Рахотица, както е разчетено името на селището, направи и това да насочва тези, които ще слушат часовника преди Габрово. От приписка на страниците на богослужебна книга добиваме информация, че на 10 октомври 1849 г. часовниковата кула е съборена вследствие на разразила се буря. Наличните оскъдни факти за по-нататъчното й съществуване са полемични. На 15 юли 1866 г. сахачийницата изгаря, но през 1869 г. австро-унгарският изследовател Феликс Канец в описанието си на животинския пазар в града съобщава, че на обяд се чува часовниковия звън. От запазените спомени за руско-турската освободителна война става ясно, че след освобождението до края на войната на часовниковата кула периодично е дежурил наблюдателен пост. В края на 19 век в първите илюстровани пощенски картички се изобразява часовниковата кула на града заедно с новопостроения паметник на Георги Измерлиев, един от символите на историческата памет. Покривът на кулата е покрит с медна ламарина, който й придава завършен облик. Часовниковата кула съществува до 1913 година, когато частично е разрушена от катастрофалното земетресение. През 20-те години на века е закупен часовник германско производство с едностранен кръгъл циферблат, който е поставен върху сграда, намираща се на ъгъла на улиците Добруджа и Долнооряховска, първоначално седалище на обущарската кооперация Солидарност. След разрушаване на сградата не е установено местонахождението на часовника. През 1927 година, във връзка с уреждащия се мострен панаир в града, тя е обновена и е поставен циферблатен часовников механизъм. Сградата съществува до началото на 70-те години, когато е съборена при строителството на новия център на града. През идната 1928 година върху дървена кула, намираща се над общинската сграда, е поставен часовников механизъм, монтиран от Хаджи Николов от София. На циферблата е пишело Лонжин, но по сведения на един стар часовникар, той е бил германско производство. През 1972 година, във връзка с реконструкцията на площада, сградата е съборена, а часовника остава за съхранение в Общинския народен съвет в Горна Оряховица. На 21 май 1977 година върху 13-етажна сграда в града е поставен третият регистриран електронен часовник в България. Той е изработен от творчески колектив от преподаватели и ученици от училище Тето Ломоносов в града. Принципът на действие на часовника е пълна електроника, но поради проблем с поддръжката на сложния механизъм, той спира да измерва времето. В архивите на Историческия музей има данни за часовник, поставен на ЖП станция Горна Оряховица. Той е бил с двустранен циферблат от серия ъгъл, изработен в Германия.
Знайно е и за съществуването на още един градски часовник, чието местоположение е определено върху фасадата на старите градски хали. И до днес гаровия часовник и механизма на часовниковата кула ни напомнят за отминалите времена в експозиционните зали на исторически музей Горна Оряховица.